Здравейте хора, аз съм Антон Новаков. Днес в това видео ще ви покажа как ще сменим ето този ключ за осветление, който просто включва една лампа и я угася. Ще го подменим с такъв димируем ключ, димер. Каква е разликата между двата? Както казахме, тук имаме само включено и изключено положение на лампата, а тук, освен че можем да включваме и изключваме лампата, можем да определяме и силата на светене чрез ето този върток. Причината да изберем този ключ е, че в момента имаме инсталиран полилей, който е с 6 кружки, с обща мощност около 50-60 вата някъде, диодна мощност, което е наистина много за тази малка стая. Това е една нормална стая, да кажем 10-12 квадрата от новото строителство, което значи, че е доста малка самата стая. Този полилей преди го използвахме в 27 квадратна стая. И затова ще ни трябва някакво регулиране, тъй като ще използваме в бъдеще стаята за детска и това понякога ще има нужда от повече осветелост, а понякога от по-малко. Да започваме, първо трябва да махнем стария ключ. За целта първо ще изключим напрежението. Спри. Гласовата команда работи. Сега мога да отворя вече ключа. Обикновено избягвам остри и твърди предмети, като отвертки, примерно, и ножове, за да не ударя този ключ. Затова ще използвам някаква стара карта. Ето някаква такава пластика. Първо внимателно махам подвижната част. Ето така. След това декоративната. След това разкачам ключа от розетката. Следва да разкача фазовия проводник. И така, какво имаме до тук? До тук имаме само един фазов проводник, който е прекъснат. Това е фазата, която води към лампата. В момента, ако ги доближа двете и вдигна предпазителя, ще светне. От тук нататък следва по-интересната част, е именно свързването на димера. Както виждаме, в случая имаме 4 входа, 4 кабелчета можем да свържем тук. Това означава, че този димер може да се ползва и за девиаторен ключ, чрез натискане, но в случая ние имаме обикновен ключ, схема 1, който представлява един отворен или затворен контакт. В случая трябва да видим описанието, кой вход и кой изход да използваме. Обикновено може да се прекъсва и нулата, или по-скоро не да се прекъсва, ами ако имаме нула с цел по-добро димиране, можем да използваме, но мисля, че няма да имаме проблем в случая, защото мощността не е много ниска. Нека да видим какво описание са ни дали заедно с ключа. Имаме дори на български. Да видим схемата. Ето е и схемата. Това означава как се включва. Значи, първото е изхода към лампата, после имаме две фази в средата. Това е, ето както виждате, ако имаме девиаторен ключ от другата страна, трябва да имаме две места с фази, които се превключват една друга. И тук имаме за неутрален проводник, който в случая, в долния случай, може да се вържи към неутралата. Ние няма да правим така, защото нямаме просто възможност, няма да ни е никак лесно. Следващата стъпка е, вече както съм включил предпазителя на осветлението, е да видим кое от двете е фазата. Това означава, единият кабел идва директно от предпазителя, а другия кабел е оттам към лампата. Сега, за да разберем как е фазата, може да ползвате фазомер, фазоуказател или там както вие го наричате. Аз нямам. Ако искате да разберете защо, може да видите клипчето ми, което ще ви излезе като карта горе вдясно.
Сега ще видим кое точно е фазата. Давам на напрежение, държа единия край. Едната сонда е в ръката ми. 163 волта, най-вероятно е това. Очакваме другото да е под 1 волт. 0,0 няколко волта, значи ще направи. Тук е фазата. Ето е фазата. Значи, тук трябва да свържем към на единия вход, който е L. Изхода към лампата е това. Сега отивам отново да изключа напрежението, за да го свържа спокойно и безопасно. Вече може да преминем към свързването на новия ключ, на димера. Ето ги 4-те отвора. В случая първо трябва да разглобим, да махнем този лаптоп. Това е най-трудната част обикновено, защото няма как да се хване. Ето както виждате, на мен ми се използва от ръката. И вече споменах в началото на видеото, че не искам да го драскам. Искам да си изглежда така красив, както си е оригинално. Затова ще използвам пак някакви меки. Примерно мога да използвам описанието, някаква хартийка или нещо подобно. Ето да кажем, че тази част от описанието няма да ни трябва, която е на турски и на чешки. Мога да се откъсна от там малко. Ето, вкарвам хартийката. Вкарвам хартийката с цел по-лесно да преплъзвам после. И тук ще бръкна с картата. Виждате колко лесно става. Ето. Следващото нещо е, най-вероятно има някаква гайка, която да го държи. Да, ето това е пластмасова гайка. Развивам я, за да стигна до тази част. Много важно да не я забравим някъде, да не я изгубим. И ето, вече имаме, дори тук са си надписани, това е изхода към лампата, фаза и неутрала, която ние няма да използваме. Според описанието, ако използваме и четвъртия вход, това ще ни даде възможност да димираме от 0 W до 200, а в случая ни обещава, че ще можем от 3 до 200. От 3 за нас е достатъчно добре, защото, както ви казах, нашите лампи са 50 и няколко вата в момента. Тъй като в нашия случай, видимо, кабелите идват отгоре, аз също ще обърна ключа ето в тази посока, за да ми е по-удобно с цел да не оплитаме всичките тези двата проводника, да не ги въртим до отдолу. Значи трябва да свържа, тук е фазата. Дори идват доста дълги. След като ги скъсих, свързвам фазата. В място обозначено с L, без значение кое от двете. Следва да закачим изхода, който е към лампата, както казах, ето този знак. Така, електрическата връзка вече е добра, имам предвид здрава. Следва да вкараме ключа и да го фиксираме също така здраво. Тук може да проверите дори и с нивелир дали е хоризонтално тук и тук да е вертикално. Така, следва да включим напрежението и да нагласим минималната стойност преди лампите да почнат да мигат. Това е много важно в този случай на този димер, защото ползваме диодни лампи. Сега включих напрежението и нека да видим какво се е получило. Не знам дали си личи на камерата, но в момента светят минимално или поне близко до минималното. В момента ги усилвам и намалям. Сега ще видя още дали мога да променя тази минимална сила на светене.
Нека да взема втора камера, за да ви показвам какво става в реално време. Дано успея добре да синхронизирам двете камери. Нека да ви покажа какво става при тази регулация на минимума. Само да наместя отверката. Както виждате, дори мога още да го намаля, но не виждам никакъв смисъл от по-малко от това. И след това плавно увеличавам до много светло. Нещо, което пропуснах да кажа още в началото е, че трябва да си вземем кружки, които са димируеми или dimmable на английски, ето този знак. Нека да видим дали ще се вижда по-добре така. В противен случай, най-вероятно ефектът ще е минимален или дори може да мигат и да се получи обратния ефект, защото някои от тези кружки работят от 90 до около 250 вата по един и същ начин, защото имат електроника вътре. И те под 90 вата просто ще спрат да светят. Също така, нещо, което също изпуснах да кажа е, че димера трябва да е специално за диодни кружки, ако ще димираме диодни кружки. Ако не, трябва да гледаме максималната мощност, защото тук ако сложим нормални кружки по 60 вата, мощността ще стане около 360 вата, това нещо грее лятото. И отделно трябва да вземем някакъв по-хубав димер. Не казвам, че този е лош, даже напротив, този е висок клас на Schneider, може би около 100 лева струва или такъв. Особено този мисля, че е някаква дизайнерска серия, защото сега ще ви покажа и стъклото. Взехме бяло стъкло, много по-добре изглежда от просто бялата пластмаса, естествено едното е 2 лева, другото е 15. Сглобяването, както винаги е в обратен ред, първо трябва да сложим декорацията. После се вземаме това капаче. Има само един правилен начин, ето този чоп. Това чопче трябва да влезе долу. Така. И след това слагаме пластмасовата гайка. И както ви казах, виждате, въртока просто се нанизва. Той дори няма определено място, което трябва да бъде. Сега можем да увеличим малко повече, за да се види на камерата кога светва. Добре се. Мисля, че обърнахме внимание на най-важните неща при монтажа на димер. Някой, ако има нещо да добави или да пита, може да пише в коментарите. Надявам се видеото да ви е било приятно и най-вече полезно. Ако е така, може да ми го покажете с един лайк. Също така може да се абонирате за канала ми, напълно безплатно е, както винаги. Това беше от мен Антон Новаков. Чао и до скоро!